Добро утро! Хубаво време ни очаква в петъчния ден, валежи няма да има, над по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време. Ще духа слаб в източна България умерен северен вятър. Температурите днес няма да бъдат много високи, максимални между 13 и 18 градуса, в София след обед около 15 градуса. В планините облачността ще бъде променлива, често значителна, но и там ще бъде почти без валежи. Повече слънцеви часове ще има над масивите в западна България. Ще духа умерен северен вятър в планината, максималната температура на 1200 метра височина. Ще бъде около 8 градуса, на 2000 метра около нулата. В събота и неделя ще се затопли и температурите в страната ще бъдат около и над 20 градуса. Ще бъде обаче предимно облачно и ще има валежи в събота само в планините в Западна България, в неделя в Западна България и в Рудопите. В началото на новата седмица затоплянето ще продължи и във вторник и сряда температури вече до 24-25 градуса в някои населени места. Ще има краткотрайни превалявания и тогава те ще бъдат главно в планинските райони в Западна и в Централна България. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава останете с нас!